трябва да погледнем и какво става по света. На пряката линия ще бъде китайският анализатор Цън Цон. Специално го поканих в едни 4-5 минути да обясни какво става в Миянмар, Миянма, както сега се нарича Бирма. Какъв е проблема, господин Цон, там? Защото хунтата взе властта и кръвта се лее. Има над 500 жертви. Ситуацията в Миямар е доста, доста сериозна. Всичко започна след парламентарните избори в Миямар миналата година, в началото на ноември, при който демократката Ан Сан Су Чи и нейната партия бележат убедителен успех, вземайки мнозинство и в двете камари. Разбира се, тогава войните ги опрекнаха в фалшифициране на избори, казаха, че имат няколко стотин доказателства. Тяхната федерална избирателна колегия, разбира се, пренебрегна този факт и единственият полезен ход за войните беше да направят военен преврат и да въведат военно положение в срок до една година, което в момента се случва. И масови протести има в почти цял Миянмар и са на една стъпка от, може би, гражданска война. Кой ще бъде от двете страни на барикадата и защо Русия и Китай подкрепят хунтата? Аз не мисля, че Китай напълно подкрепя военната хунта поради няколко причини. Ан Сан Су Чи през последните години всъщност има сравнително добри взаимоотношения с Китай. Тя подкрепя редица китайски инициативи, включително пътя на Коприната, включително китайско-мямарския икономически коридор и други проекти. Второ, войните са доказани, че поне икономически са и потентни лидери. Така че по тяхно ръководство икономиката на Миянмар не може да тръгне. А Китай, повярвайте ми, не иска икономически слаб съсед. Една Северна Корея според мен му стига. Той ще иска доста по-развити икономики около себе си, за да прави с тях по-големи сделки. Така че единствената причина, според мен, която в момента Китай стои сравнително пасивно, подкрепяйки все пак военните, единствено, че Китай няма как да застане на страната на Запада в това да подкрепи външна намеса в Миянмар и то на основание потъпка на човешки права, защото ако го направи след време, когато се върнат на темата с уйгурите и геноцида, това значи, че трябва да... Ще се върне бумеранга. И Русия ли поради тази причина подкрепя хунтата? Аз лично мисля, че Русия още по-малко трябва да бъде ангажирана. Вижте, и двете страни в крайна сметка имат колебания, защото подкрепяйки хунтата, това ще навлече упреци от другите южноазиатски страни, които ще трябва да посрещнат една потенциална бежанска криза. Но в крайна сметка не може и да не я подкрепят поради тези причини, които току-що ви избрих. Това значи позволяване на западните страни да се бъркат и в твоите вътрешни работи, свързани с човешки права, и това ще стане рано или късно, защото вече виждаме санкции от Запада и към Китай, и от 2014 към Русия след анексирането на Крим. И тази тема ще дойде отново до няколко месеца, ако се позволи. Много ви благодаря. Това беше Цън Цон с блестящо кратък коментар. Така завършваме. Благодаря за вниманието и за подкрепата ви. Ще се видим отново в това студио в понеделник в 20 часа, когато ще ми гостуват Иван Бакалов, професор Велислав Минаков и от Рим ще включа пряко Емилия Занкина. И тъй като няма електронно гласуване, тъй като няма изцяло машинно гласуване, тъй като разбира се, няма и видеонаблюдение, това, което мога да ви препоръчам е гласувайте. За когото и да е, въпреки дъждът, кучешкото време, гласувайте, заслужава си. Приятна вечер и до понеделник. Това беше денят.
с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Това издание на Денят можете да видите отново в полунощ.